Купи си телефона някъде. Ма за какво ти телефон? Ма как, за какво ми? То почваш да направи акма. Ко? Че ти нямаш винетка, ма. Ко ме интересува? Аз полицайите ми махат. Здрасти. Той който ще ти направя? Който има връзки. О, не примечени. Браво, браво. Пример за обществото си. Помощ нещо? Не.